Зинов не може да извези пъти път. Убеза ли нашето да служи на нам? Е, тига се със от към хада по форма. Има те такива фриши за концерт, знаеш. Има си, имаш поштапли за кина, това ще не вида. Е, на покой там имаш тебе кина ще са. Туис, прав сок ще бе още карта. Вода околи туков, он ищи пси е бърда околи, тот наш приемт. Синко, ой ти саиш. Босорт, маш пси да. Без чупа, пърна тежка да тепи, но... Шпек, где ще ги продават по този черпкач?